Здравейте! Добре дошли в моя канал Полезно със здраве. Монилиозата, плодното гниене, е болест, която засяга огромен брой култури. Болестта е особено активна при горещи и влажни лета. Такива са летата през последните години. Успешното развитие на гъбата се улеснява от топло, влажно време. Разнася се от вятъра. Заразява не само ябълките, а и круши, праскови, череши и други плодове. Най-честата причина за гниене на ябълките са гъбички. Опасността е, че броят на заразените плодове се увеличава, което може да предизвика унищожаването на цялата реколта. Трябва да се отбележи, че на първо място монилиозата засяга повредени ябълки с напукана кора и засегнати от вредители. Върху плода се образува малко петно с кафяв цвят. След 6-7 дни върху ябълката се образуват първите признаци на гниене. На гниещата повърхност се появяват петна от сиво-бял цвят като спирала, които са мястото на развитието на спорите на гъбата. В процеса на растеж на спорите ябълките почерняват и падат от дървото. Гъбите могат безопасно да презимуват под формата на мицел в заразените части на дървото и мумифицираните плодове, които са останали на дървото след събиране на реколтата. Тази гъба прекарва зимата по дърветата и почвата и през пролетта отново продължава да заразява дърветата с нова сила. Най-ефективният начин за справяне с монилиозата е профилактиката на болестта, която се препоръчва да започне от есента. При засаждане на нови овощни дръвчета да внимаваме да не са много близо едно до друго засадени, да ги засаждаме на проветриви места. Внимаваме при резидбите на овошките да не оставяме големи срезове, не намазани с овощарски мехлем или градинска вар. През тези рани влизат заразите. Ако не вземете всички заразени плодове и листа нападали около дървото и не ги изгорите, ситуацията ще се повтори през следващата година. Но броят на заразените ябълки ще бъде много повече. В края на есента гнилите плодове и заразените листа също трябва да бъдат унищожени. Не трябва да допускаме размножаване на вредните насекоми. През есента, през септември или октомври, когато реколтата от ябълки е напълно събрана, напръскваме дърветата с 3% бордолезов разтвор. Опръскваме обилно ствола на дървото, напръскваме и почвата около дървото, която сме почистили добре от окапали листа и плодове. Рано на пролет, преди цъфтежа на овошките, също се прави пръскане с бордолезов разтвор. По време на цъфтежа пръскаме с 1% бордолезов разтвор. Друг разтвор за пръскане приготвяме в 10 литра вода, разтваряме 1 кг карбамид. За добро прилепване може да се сложи около 2 супени лъжици веро. През пролета, преди началото на сокодвижението, можете отново да обработите овощните дървета с разтвор на карбамид. Може да се използва и 1% разтвор на колоидна сяра. Продуктите, които участват в направата на колоидната сяра, като върта и сярата, се добиват от самородни находища. Зеленият камък, железен сулфат, се получава като страничен продукт от обработката на стомана. Как да се приготвим колоидна сяра? Първо се приготвяме сяро-варов разтвор, който участва в приготвянето на колоидна сяра. Тук ще кажа, че сяро-варовият разтвор и колоидната сяра действат безпогрешно срещу всички гъбни болести, които са чувствителни към серни препарати. Приготвяме го последния начин. В 5 литра вода прибавяме 1,5 кг негасена вар или
прибавяме 3 кг гасена вара. На тих, слаб огън загряваме варното мляко. Задължително загрейте, за да не се мъчите при приготвяне на разтвора. Към него прибавяме 2 кг и половина чиста сяра на прах. Разбъркваме да се смесят добре. Доливаме още 5 литра вода. Вари се около 1 час. Когато цвета стане като цветът на коняк, тогава е готово. Има миризма на развалени яйца. Оставяме да изстине и да се утаи за 24 часа. После внимателно отливаме бистрата течност с кафяв цвят и затваряме в здрав съд и съхраняваме. Внимаваме да не замръзне през зимата. Съхранява се дълги години. На практика не се разваля. Употребява се при температура на въздуха над 10 градуса. Не в жега. За зимно пръскане на семкови овощни дървета разрежда се 1:6 разтвор към вода. Лятно пръскане на семкови овощни дървета разрежда се 1:40. Зимно пръскане на костилкови овощни дървета разрежда се 1:10. Лятно пръскане на костилкови овощни дървета разрежда се 1:60. Приготвяне на колоидна сяра. В съд с 10 литра вода прибавяме 100 мл сяро-варов разтвор. Отделно в съд с 1 литър вода разтваряме 5-6 грама зелен камък, железен сулфат. Прибавяме на тънка струя и при непрекъснато бъркане разтвора на зеления камък към разтворения вече в 10 литра вода сяро-варов разтвор. Течността става черна и много лесно се утаява. Ползва се веднага, не подлежи на съхранение, пръска се когато няма вятър. Ако видеото ви е харесало, сложете палец нагоре и се абонирайте за канала ми. Надявам се да съм ви била полезна. До скоро!